И здравейте хора и добре дошли в едно ново видео в канала ми. Днес ще направим едно предизвикателство, в което няма да мога да използвам бутона за движене в Brawl Stars, като ако желаете още видеа на Brawl Stars, чупете лайк бутона и се абонирайте с камбанката, за да не пропускате следващи видеа. Като можете да пишете в коментарите идеи за следващи предизвикателства и най-лайквания коментар ще го направя. А сега нека започваме, като ще играем с Мортис на Soul Showdown, като мапа не е много подходящ за него, но нека видим. Като целта ни е топ 3, айде да не е топ 4, защото е лесно. Аз съм с грешния гаджет. Не мога да стигна до това тук. Добре, този пичага ни помага. Не! Добре, 6-то място. Просто исках да си зареда супер пич. Защо ме почна да ме биеш? Добре, първият опит неуспешен. Нека видим втория опит. Как забравих да смена гаджета? Нищо. Айде бе, по-бързо чупи ги бе. Защо не дойде направо при мен бе? Не. Чакайте. Не съм бил с грешния. О, не. Пак 6-ти. Мамка му. Много трудно това предизвикателство. Добре, продължаваме да опитваме. Добре, събираме. Беги. Не. Остави ме бе, пич. Добре, оставиме. Чакайте да се хилнеме малко. Добре, няма да кемпиме. Ако умрем. Не! Остави ме бе, пич бе. Стига бе, се 6-ти. Няма как да спечелим. Това е невъзможно предизвикателство. Без да се кемпи. Не вероятно. Чайте да сложиме Do Not Disturb. What? Как ставаше? Se тази вратка бе. Четвърти опит. Нека видим. Да,
играта ни даде ботове. Сигурно и тех няма да мога да ги бием, айде. Няма да хода към тая роза по-добре. Добре, тази игра трябва да спечелиме. Не, казах трето място, че ни трябва и защо си бутам на първо, като знам, че не. Добре, това не се брои, разбираш. Трябва ни още игри. Казах топ 3 да сме, така че продължаваме. Но си пропилях шанса за победа, защото беха ботове. Please, Kit, не идвай, моля ти се. Добре, намерихме си съдружник. Си, чакай да мина. Добре. Сори. Добре. Намерихме си приятел. Не. Добре, приятели, давайте. Опа, съжалявам, пич. Не. Оставете ме. Ех. Чакай да мина. Не. Стига, брат. Защо ме уби са? Исках просто да мина покрай тебе. Защо ме уби? Дега. Това майче няма да го бъде предизвикателство. Вземи го, добре. Чай сега да избягаме. Не, плиз. Плиз, оставете ме, бе, пичове, оставете ме, бе. Защо това предизвикателство е толкова трудно, бе? Трябваше кемпа до топ 6 и дай по-бързо да ги вземем тия кутийки. Плиз, бе, остави ме, бе. Да, брат. Няма да го бъде това предизвикателство.
Стига, бе. Ако убием един човек, ще съм доволен. Ще покемпиме малко. Това по-близко е, пичага. Не. Бягай. О! Спечелих. Спечелих го. Да го броим ли това? Защото мисля, че са ботове. Сега ще видя дали са ботове и ще преценя дали да го играем. Пак. Тя играта още не е излезнала. What? А, не, ето. Еми, ботове са си, ама... Както и да го гледаме са си ботове. Ай, още една ще направим. Като този път ще броя за победа и топ 4. Защото все пак го изпълних веднъж. Защо на най-тъпото място ме спална, бе? Добре, още 3 остават. Хайде бе, по-бързо бе, много бавно му зареждат ударите на това Мортис. Стига бе, пич. Не, брат. Леле, тия хора са пълни тролери в тази игра всички. Не може човек да си изпълни един квест. Чалендж. Да, тези хора. Просто ме оставете. Не виждате, че няма как да ви убия. Брат, просто ще кампа, стига толкова с кутийки. Малко ще покемпиме. Дано не ни оцели. Стига бе, брат, бе. Да правя последен опит и го броим другия, ако не пак така ме изтролят. Плиз, не идвай при мен, бе, плиз, бе. Плиз, бе. Не, бе, това е нереално просто. Това е невъзможно да се направи с такива хора. По-добре с ботове да се играе, отколко с тия бе. Тия хора са пълни тролери. Видят беззащитен и веднага да го тепаме. Да, пак даде бота. Добре, този път, ако го бия, ще го зачита, така че не ме интересува. Защото ми писна от тия тролери хора. Като видят някой, веднага да го тепат.
Стига, бе, брат. Давай последна и поне зачитаме другата. Що е толкова трудно да направя една победа? Майче как са ботове. Чето вече го наприха така, че не може да се познава. Добре, взех го. Давай. Давай. Сега ще издебнеме някой. Добре, чакаме сега някой да мине просто и да го издебнем. Така. Екстра. Добре, сега ако го убия, печелим. Така че давайте. Ще го чакаме тук. Това е много бавно, иначе се предвижваме. Иначе знам къде е там. Некъде. Този си. Няма шанс. Добре, това го броим за победа. Защото ми писна вече. Спри да пращаш, бе. Спри да пращаш, бе. Майка ти става. Ами хора, мисля тук да приключваме с видеото. Мисля, че трябва да го броим това. 2 победи с ботове направих. Надявам се видеото да ви е харесало. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до следващия път.